Здравейте, аз съм Петя, това е моята колежка Аделина. Здравейте! И днес в нашия подкаст Музикална мисъл на гости ни е преподавателят, който вдъхновява своите ученици и студенти. В нашата катедра тя е диригент на Камерния народен хор и преподава дисциплини, свързани с фолклора, хоспитирането и практиката на студентите в училище. Още от малка се занимава с музика и до днес тя продължава да се развива във всяка насока. Представяме ви главен асистент доктор Рая Ковачева. Да. Здравейте! Здравейте, доктор Ковачева. Благодарим ви, че дойдохте. Как сте? Добре съм, благодаря. Добре, разкажете ни откъде идва вашата любов към музиката? И това е много важен въпрос, който не знам дали може да се отговори кратко на него. Мисля, че всеки обича музиката по един или друг начин. Аз съм започнала да се занимавам с музика на 10 годишна възраст и може би тогава се е зародило това осъзнато чувство и желание да бъда в по-дълъг контакт с нея. При повечето от децата има роднина, който е подтикнал детето в музикалното начинание. Има ли член във вашето семейство, който да е открил първи вашата дарба и да ви е насочил към тази насока? Всъщност не си спомням как точно е открито желанието ми да се занимавам с музика. Прадядо ми по майчина линия е свирил на цигулка, селски музикант, не е бил класически изпълнител, а неговия баща, прадядо ми е свирил на гайда. Дядо ми е израснал в тази музикална среда и си беше купил едно малко акордеонче с 40 баса. Когато аз, най-голямата му внучка, станах на 10 години, той реши да ми го подари и се записах на уроци по акордеон. Всъщност това беше стартирането. Страхотно. Да. И заедно с акордеона бях записана и на гадулка. Да, точно ние това щяхме да ви попитаме по какъв начин от всички народни инструменти изобщо, нали, дори класически, как сте избрали гадулката, но вие сама казахте, че... В читалището се сформира школа по гадулка от току-що завършил висшето си образование преподавател. Казваше се и все още се казва Йордан Спасов и сформираше клас. Той мина в класовете, в началните класове на трите училища, които бяхме тогава в нашия град и предложи желаещите, нали, да се запишат за гадулка. После отидохме, прослушаха ни и така ни избраха. Фактически от моя клас 2 продължихме да се занимаваме после, дори със средно музикално завършихме и 2. Супер. Добре, а били ли сте част от ансамбъл през тези години? В детските ли? Да. Да, може да се каже. От 6-ти клас вече свирих в Народния оркестър на детски ансамбъл Нашенчета в Плевен, в Пионерския дом. Даже бях концертмайстор. Супер. Това е страхотно. Спомняте ли си някаква история от тези, когато сте били концертмайстор? Много забавни истории имаше в музикалното ми детство. Малко да споделите от тях? Да, малко. Може би това, което много ми е липсвало в последствие, са лагер школите. Ходихме поне 3 пъти в годината, дори по 4 пъти. Зимната, пролетната ваканция и 2 пъти през лятната на такива лагер школи, на които 2 седмици или 10 дни, зависимост от ваканцията, свирехме по 5 часа на ден. Имахме групови репетиции, съвместни с целия оркестър. Един от лагерите беше организиран така, че ние по-големите и по-опитните да обучаваме по-малките начинаещите. И се създаваше много интересна приемственост и много добри приятелски взаимоотношения, които останаха в живота ми до ден днешен. Значи може да се каже, че вие от толкова ранна детска възраст дори практикувате преподавателска дейност. Да, без да искам съм почнала на 11 години да практикувам, без да го осъзнавам. Това е много хубаво и си вижда, че през целия живот ви така води. Вие сте завършили музикалното училище в Плевен. Интересно ни е, има ли сред вашите съученици хора, които към днешна дата да са сред разпознаваемите лица на България? Да ни разкажете нещо интересен спомен от обучението си. Да, като среда, в която всички бяха творци, все пак всички се занимаваме с музикално изкуство, много от съучениците ми продължиха да се развиват в тая насока. И сега в сферата на фолклора, може би най-разпознаваем е кавалджията на Канарите, Владимир Величков, с който бяхме в един клас.
Други съученици, които не бяха в нашата паралелка, са Годжи, Евгений Димитров, Слави 3 години по-голям от нас, по-рано завърши. И общото, може би, е пак фолклорния репертуар. Имам и такива съученици, които не учиха в музикалното училище, но пък бяхме съвместно в този детско-юношески ансамбъл, които продължиха да се занимават професионално с музика, както и разпознаваеми са студенти, разпознаваеми вече мои ученици и мои студенти, и съм много горда, че се движа в такава среда и имам щастието да контактувам с толкова интересни личности. Цяло излиза, че Плевен е такъв край, в който се раждат само талантливи хора и фолклористи. Сигурно сме най-музикалната фолклорна област. Така излиза, да. Добре, къде избрахте да продължите обучението си след като завършихте средно музикално училище и каква специалност? Имах едно питане и един интерес да продължа в теоретичен отдел на Българската държавна консерватория тогава, но в крайна сметка избрах да продължа да уча в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Аз съм завършила с гадулка и завърших в Пловдив двата профила: изпълнителски с гадулка и диригентски, ръководство на народни състави, хор и оркестър. И тук също сме запознати с това, че сте преподавали в моето Национално училище за фолклорни изкуства Широка лъка и в Филип Кутев в град Котел. По какъв начин и как стигнахте до там? В Широка лъка отидох да замествам за няколко месеца учител, който беше все още в казармата. Тогава казармата беше популярна и беше задължителна за всички момчета. Просто му трябваха няколко месеца до уволнение и търсеха преподавател само за, мисля, че 2 месеца и половина до Нова година. В Котел попаднах след като завърших висшето си образование. Вече бяха настъпили промените в България. Нямаше това задължително разпределение на завършилите висше образование и трябваше да излезем на пазара на труда и сами да търсим реализацията си. С 2 приятелки и с студентки решихме да отидем в Котел и да попитаме дали имат нужда от нашите услуги. И така, 1 година работих там. Като преподавател по музикален фолклор. И за желанието ми бях помолила все пак да ми дадат някаква вокална група, с която да продължа да работя, за да не губя форма. И ми повериха представителния хор на училището. Беше ли трудно след толкова кратко време след вашето завършване да поемете такъв тип училище? Защото това си е... Да, трудно и отговорно. Падна ми се на мен да ръководя, да преподавам теоретичен предмет. Това изисква допълнителна подготовка и нямах ваканция. Цялата ваканция трябваше да се готви. А нещо общо между двете училища? Разлика? Нещо общо между двете Широка лъка и Котел? Общото е уникалната среда, в която израстват учениците. Тази година един от обичаните ансамбли в България, и знаем, че сте работили в него, а именно фолклорен ансамбъл Пирин град Благоевград, има 70 годишен юбилей. Как животът ви отведе до там да сте част от този ансамбъл? Работех в Котел и се проведе един преглед на държавните фолклорни ансамбли в Пазарджик. Оттам аз научих, че половината от певиците на хора на ансамбъл Пирин са напуснали, т.е. са били уволнени дисциплинарно, тъй като решили да участват самоволно в някакво турне, заедно с диригентката си. Предприели са самоинициатива и тя не е била одобрена от ръководството. И Кирил Стефанов беше обявил, че търси диригент на хора и певици за хоровия състав. Аз просто се обадих и отидох да се ява на кастинг за този позиция. И трудно ли се ръководи такъв хор с изграден име? Имидж. Трудно се ръководише тогава, защото първо половината певици ги нямаше. Т.е. опитните, най-добрите си беше избрала, според коментари, бившата диригентка. И половината, които дойдоха, новата половина, която попълни местата, по-голямата част бяха нотно неграмотни. Това беше предизвикателството. А репертуара на хора на ансамбъл Пирин е много сложен. Там се пее най-малко на 4 гласа. Като всеки от гласовете се дели на дивизии.
Така че наистина беше предизвикателство, но те имаха доброто желание да се учат и бяха много старателни. Освен това, останалите колежки, по-опитните, бяха доброжелателни и много помагаха. На тях и на мен. Оказа се, че хора е загубил и част от партитурите си и се наложи да нотирам по слух много от тях, като затова пак ми помагаха колежките с опит, които са учили всичко това и са го пяли на десетки, може би на стотици турнета. И пак казвам, имаше само две, мисля, че певици по това време, които бяха нотно грамотни и завършили музикално образование. Всички останали бяха самородни таланти. Но сигурно е било трудно и на Филип Кутев, като е започнал, така че не се предадох. Да, със сигурност това щях да кажа, че той самият Филип Кутев е обикалял из държавата, за да намери талантите и за да се стигне до нещият ансамбъл. Както разбрахме, вие сте фолклорист, но сте и учител по музика. До каква степен фолклорът е част от българското музикално образование и на какво е способно да ни научи то? За фолклора ли? Да. Фолклора присъства във всички учебни програми. С изключение, може би, само на 8-ми клас. Като започнете от предучилищна възраст, от първа група на детската градина до 10-ти клас. В различни форми, с различни очаквани резултати, изисквания. Много е богата учебната програма на нашите деца, от малки до големи, по отношение на българския фолклор. Може на много да ни научи, защото тази връзка, която някога е имало между поколенията и това устно предаване на традициите вече е загубена не само в големите градове, а може би и в малките населени места. Така че за тях това остава приемствеността, да приемат фолклорното знание от учителите си и да го предадат в последствие, може би, на своите деца. Добре, а вече като практикуващ учител, може ли да ни кажете каква е разликата в преподаването преди и сега? Къде? Като учител в училище? Да, като учител в училище. И преди и сега. Сега е все по-технологично. Децата са все по-активни, бих казала дори такива хиперактивни, извинете, защото са в контакт непрестанно с някакви екрани, някакви устройства, които поддържат бързо темпо на снабдяване с информация. Това до някъде създава затруднение. И е предимство, и е минус. Преди повече се разчиташе на практическите дейности, сега повече се разчита на технологиите. Така че и аз съм принудена да се развивам, но това е интересно. Да, освен това, което казахте, има ли други препятствия, с които се сблъсква учителят в днешно време? Да. В големия град препятствието главното е това, че класовете са много големи. Аз работя с класове, които имат 30, дори в някои случаи 31 деца. Другото предизвикателство е очакваните резултати не на учебната програма, на родителите. Те очакват, че по музика първо няма да се учи. Второ, каквото и да се учи, те непременно ще получат частици. И това е пък предизвикателство към мен, да не разочаровам родителите, да не претоварвам децата, да изпълня програмата и всички да бъдем доволни. Аз да съм доволна, че съм ги научила на това, което е необходимо да знаят в края на учебната година. Родителите да са доволни, че децата имат шестици, а децата да знаят, че са си заслужили шестиците. Всъщност това е най-сложното, което ме ангажира. Да. Живеем в ерата на технологиите. По какъв начин тези технологии допринасят за обучението по музика? Кои са приложенията, които грабват вниманието на учениците и правят обучението им по музика по-интересно? Първо, трябва да имаме звуконосители някакви. Трябва да имаме озвучаване на класната стая. Особено в начален етап, учителя по музика, който не е класен на класа, а е специалист, не работи в един кабинет, поне там, където съм аз, а влиза от класна стая в стая. И не е удобно да носи някакво много сложно оборудване. Затова е добре да има технологично оборудване на всяка класна стая. Аз съм късметлийка в това отношение. Не нося свой лаптоп с тон колони. Всичко това е инсталирано в класните стаи. Второто удобство на технологиите е, че всяко издателство вече си е разработило електронни учебници, в които са
Във всеки урок са качени примери за слушане, песни за изпълнение, инструментали на песните. И технологията много улеснява работата ми. Но с това вече учениците са свикнали, те го приемат като нещо съвсем естествено и няма как да им грабне вниманието. За да им бъде привлечено вниманието, е необходимо малко повече усилие от страна на учителя и затова непрекъснато правим някакво адаптиране на други технологични програми и приложения, с които да можем да работим в часа по музика. Като от всички най-любимо за децата към момента е Кахут. Но в Кахут няма да намерите много ресурси, които да са пригодими за работа в определен клас и за определена учебна програма. Така че лошата новина е, че трябва учителите сами да си ги създават. Но това е пък и хубавата новина, защото прави нашия живот като учители малко по-забавен и по-интересен. Не само на децата трябва да им е интересно. Ами да, със сигурност. Както сме запознати абсолютно всички, всяка държава има своята фолклорна музика, традиционни дрехи, обреди, обичаи. А в днешно време изкуственият интелект все повече навлиза в нашето ежедневие, работа, в абсолютно всичко. Способен ли е изкуственият интелект да разбере българският фолклор и да го пресъздаде по възможно най-достоверния начин? Ами от опита ми ще кажа, че изкуственият интелект не е българин. Нищо почти не знае за фолклора. Дава едни много интересни отговори, интересни в кавички, дори понякога много странни отговори, когато го попитате нещо за фолклор. Просто не е обучен. Това е сравнително нова технология, а България е една много малка точица в света, така че трябва още много да учи, за да може да ни бъде полезен. Да, можете спокойно да ни разкажете за вашият опит с изкуствен интелект, защото ние, докато говорим, нашите зрители ще виждат за какво става на въпрос. Да. Ами, това лято се наложи да участвам в една конференция и реших да проуча какво знае изкуственият интелект за българския фолклор. И когато поисках от него да ми предложи план за урок за Пиринска фолклорна област за ученици от 5-ти клас, там знаете, че трябва да дадете повече пояснения, той направи един доста логичен план, който завършваше с препоръката да пусна на децата да чуят подходящи примери, песни и танци от района. И тук аз му върнах контравъпрос. Кои са подходящите? Предложи ми ти подходящи примери за пирински фолклор. И първото предложение беше ирландско хоро. Било много ясно показващо пиринския фолклор. Посмях се, имаше и други предложения. Имаше странни решения за текстове на песни. Друг въпрос му зададох. Аз свира на гадулка и попитах как се настройва гадулката, на кои тонове се настройва. Една от програмите ми каза, предпочитам да не разговарям по този въпрос. Това беше така много приятно. Изгони ме от час, така да се каже. Друга пък ми каза, закрепете гадулката добре, проверете дали сте спазили инструкциите на производителя, след което се прицелете. Не знаех кога ще прицелвам и затова реших да спра този експеримент. Имах още една заигравка с изкуствения интелект. Поисках да ми композира сворното хоро. Играем го в 4-ти клас и исках нова музика. Всички примери, които той композира, бяха в 4/4 и звучаха като съвременна поп-музика. Поисках да генерира изображение на момиче в родопска носия, което стои в гората и свири на каба гайда. Предполагам, че после ще покажем някои от тия изображения. Едно от момичетата имаше афровид и свиреше на ирландска гайда, не на българска каба гайда. Тоест, той е чул нещо за гайда, но не прави разлика между видовете гайда. Поисках да ми генерира изображение на оркестър от 100 родопски каба гайди. Една от картините, които ми генерира, приличаше на странни космически, може би, оръжия, които се прицелват пак някъде в някакъв център. Нищо не знае за български фолклор. А възможно ли е с негова помощ да създадем музика
интересна, как да се изразя... Ако става въпрос за народна музика, За народна, не да. може, освен ако, може би, в 2/4, може би, ако не минат някакви месеци, в които някой го обучава. Не може да композира българска народна музика към момента. Или аз не съм попаднала на програма, която да може. А по принцип да композира музика, нали, детска, примерно, да кажем, децата, която по-лесно да танцуват на нея, да харесват. Ами тук пак имаме един интересен случай. За 15 септември тази година трябваше да изберем песен, която да изпеят нашите бъдещи първокласници. Не ни хареса нито една от песните в интернет, до които имахме достъп. Не защото не бяха хубави, а защото вече хубавите, които на нас ни харесват, вече ги бяхме пяли. Ние обичаме да правим нови неща с колегите ми. И решихме да попитаме изкуствения интелект дали може да ни създаде. Той ни предложи няколко варианта, които обаче не можеше да бъдат използвани буквално. Наложи се ние да правим малко обработка, да махнем някои ненужни елементи, да дублираме някои други. Текста, който генерира, не беше също така много подходящ и много добре обмислен. Наложи се и текста да редактираме, като от текста на изкуствения интелект мисля, че останаха само 2 думи или една строфа, нещо такова. И въпреки всичко успяхме да направим такава песничка от 3 куплета, която нашите бъдещи първокласници научиха и изпяха без да пеят на плейбек. Изпяха си я съвсем сами, бяха много щастливи, защото музиката започва с едни хубави рок китари и на тях това им хареса. Супер. И в крайна сметка разбираме това, че колкото и напред да са технологиите и изкуствения интелект, той без човешката намеса не може да е перфектен спрямо нашите изисквания. Да, не мисля, че може да замени учителя по музика, ако това се крие зад въпроса. Да. Все още. Не е достатъчно пораснал. Със сигурност. Освен преподавател в училище, вие преподавате и на нас с студентите, за да можем след време да се наречем учители. Лесно ли е в днешно време човек да бъде учител? И особено вие като преподавател на бъдещи учители, лесно ли ви е? Няма нещо, което да е напълно и само лесно. И не мисля, че трябва да търсим фокуса ни да бъде само лесното в една професия. Всъщност не знам дали има професия, за която човек може да каже, че тя е само лесна. Винаги има някакво предизвикателство. Но ако тя е интересна за мен, ако тя е интересна за вас, тогава няма да чувствате тежест. И това всъщност се старая в работата си, да създавам необходимите наистина колегиални взаимоотношения с студентите ми и да им показвам реалността, когато идват в училище на практика. Да видят и лесното и интересното. Точно това щях да попитам. Кое е по-трудно при студентите? Да научат теорията или да се пречупят пред учениците, за да могат да преподават? Какви са ви наблюденията? Мисля, че теорията по-лесно се учи, отколкото практическата реализация. Със сигурност. На мен лично всъщност ми е по-лесно да науча и да кажа, отколкото да се пречупи и да го направя. Тъй, че ти какво ще кажеш по тази тема? Как се чувстваш? Добре. Да разчупя малко обстановката и почти както се вижда, че сме към финала. Сега с практиката ще ми бъде със сигурност интересно. И то от интерес идва и самото пречупване, как да кажа, страх ме е дали ще успея, но смятам, че ще успея. То музиката носи любов, нали? Да. И като за финал, какъв съвет бихте дали на всички настоящи и бъдещи студенти? На студентите по музика, които искат да станат учители по музика, мога да им препоръчам да бъдат спокойни, да обичат децата и тази любов към децата, тя със сигурност им се отплаща и дори те да се чувстват недобре подготвени теоретично, да знаят, че човек не може винаги да помни и да знае всичко, което е учил, но ако той се отнася с уважение към професията си, с уважение към хората, с които работи, с любов към учениците си, всичко може да бъде компенсирано. И тогава вече му става освен интересно и лесно. Добре, благодарим ви, че бяхте наш гост. Бяхте изключително любезна. Не спирайте да творите и да
носите вдъхновение навсякъде. Аз благодаря, че ме поканихте. Много благодаря За за нас вниманието. беше удоволствие. Благодарим и на вас, драги зрители, че бяхте с нас в нашата музикална мисъл. Очаквайте и следващите епизоди на нашия подкаст Музикална мисъл, в които ще се срещнете и с други колеги и преподаватели.